Така, нека започнем. Голяма част от вас ме познават. Казвам се Иво Терелешков. Живея във Варна и съм представител на нашата любима Happy Team, на български отбор. Български отбор, който развива OneCoin. Нашата фирма. Фирмата, която ни кара да бъдем щастливи, да бъдем радостни, да живеем с това, обичаме, да живеем и обичаме това, което правим. Тази вечер ще ви разкажа за едно невероятно събитие, на което присъствахме. Едно удоволствие, което ни беше предоставено от компанията. За съжаление, с много малко българско участие, но това ще бъде единствената лоша новина, която ви давам. Всичко друго беше прекрасно. Пожелавам ви преди всичко на следващия евент, на следващото събитие, там където се събираме, да бъде много повече, да бъде нашия отбор, българския отбор, много по-голям. Тази вечершната среща или презентация, както искате я наричайте, всъщност реално няма да бъде нормална презентация. Аз няма да ви говоря по слайдове, няма да ви обяснявам какво е компанията, какво представлява, как работим в нея. Ще ви разкажа единствено и само за новостите. Като предварително искам да ви помоля да бъдете търпеливи, да не ми задавате въпроси по време на самата презентация. След това ще отворя чата, за да ми зададете тези въпроси, които ви интересуват, това, което ви вълнува. Но преди всичко искам да го чуете, защото смятам, че ще ви дам отговор с самото си резюме на доста от нещата, които вие чакате да чуете, доста от нещата, които ви интересуват. Оттам нататък искам да ви кажа и следно, че все още всичко това, за което ще чуете, е една предварителна информация. Голяма част от вас, би трябвало всички от вас да са получили имейлите, които компанията ни прати, с всички тези новости, всички тези данни, които всъщност ние очакваме, всичко това, което очакваме да се случи. Но всъщност в детайли най-вероятно няма да мога да ви обясня и аз абсолютно всичко, защото всичко се доработва, всичко ще бъде факт много скоро и тогава, разбира се, ще направим подробни презентации, подробни обучения за това какво, как и по какъв начин трябва да направите. Но нека започнем. Започнем с това. Бяхме на едно прекрасно място, приятели. Всеки от вас е чувал за Дубай. Пожелавам на всички от вас, които са в залата, на вашите приятели, всеки един от вас да отиде там. Наистина един космополитен град, създаден в средата на пустинята, създаден от нищото, повярвайте, от нищото, от пясъци и дюни, както всички знаете, пустинята е там. Хората са направили нещо великолепно, нещо огромно, нещо, което, ако кажеш за нещо, че не е най-голямото, ще ти се разсърдят веднага. Бяхме в една прекрасна зала, в един от най-хубавите хотели на Дубай, Мадинат Джумейра. Залата се казва Арена, много близко до нашата арена в София, само че прекрасна, разположена в един от огромните хотели там са 3 хотела в този комплекс Мадинат Джумейра. Едно прекрасно, повярвайте, красиво, слънчево, озеленено място, нещо, което наистина човек, ако не вижда, няма как да си представи. Всеки един от вас може да чукне в Google, да види къде точно и какво представлява Мадинат Джумейра. Набира се на брега на морето, на океана всъщност, много близко до култовия Бурж Араб за Дубай, хотела Крило, хотела, който всички знаят, който стана символ на Дубай. Разбира се, самото пристигане, отидахме много рано там. То всъщност беше много, много важно това да се видим с много от нашите приятели, с много от хората, които работим, хората от световната мрежа, билото руснаци, билото украинци. Вече имахме приятели украинци, тези, които бяха на нашия евент в София, бяхме се запознали с тях.
Оттам нататък имаше много хора от Щатите, от скандинавските страни. Разбира се, най-много бяха от Азия, една огромна група от Китай. Както знаете, навсякъде тези хора пристигат като мравки. Автобус след автобус се изсипваха, в общи линии бяха около 800 човека. След това имаше много хора от Малайзия, Виетнам, Хонг-Конг. Въобще Азия беше с доминиращо присъствие. Естествено, всички бели хора, всички, които имаха по един бадж VIP и така нататък, бяха обект на голям интерес от тяхна страна. Бяха едни нескончаеми снимки, снимания пред най-различни фотоси на госпожа Игнатова, на фирмата въобще и така нататък. Така че реално бяха едни няколко часа много приятно изживяване. Тогава, когато се видяхме с много от хората, ще го повторя отново, с които работим онлайн вече месеци, с някои вече и години, се видяхме, запознахме се очи в очи, както се казва, осъществихме много приятен контакт и разбира се, имах възможност малко преди да отворя залата, да влеза вътре в залата, да погледна тази прекрасна зала. Много хора от вас вече се я видяли по снимките. Зала, която е за около 5000 човека, беше приготвена за 3000 човека. Така както аз обичам да се шикувам, казвам ви, че залата беше с 3000 места и 3000 места бяха пълни. Излязаха информация, че около 2500-600 човека, но в крайна сметка залата беше абсолютно пълна. 3000 места бяха приготвени и 3000 места бяха абсолютно пълни. Разбира се, при влизането имаше малко неразбори и китайците се втурнаха да вземат първите места. Много приятно беше оставено отпред място за хората, които са VIP, хората, които строят големи структури и хората, които наистина заслужават да бъдат на първите редове. Тези същите хора след това и бяха наградени, но нека всяко нещо едно по едно. Започнахме в определеното време, разбира се малко по-късно, докато се наместят абсолютно всички, докато отихне всичко. Искам да ви кажа, че бях много горд в този момент, защото излезе госпожа Игнатова в една ослепителна рокля и всъщност направи представяне на всичките тези неща, за които след малко ще ви кажа. В този момент се почувствах много горд, че съм българин, че мога да работя в една такава компания, мога да стоя зад гърба на една такава успяла дама и всъщност да работя с една компания, да си сътруднича с една компания, която преди всичко, повтарям го няколко пъти, вече е българска. Всъщност водещ на събитието беше Себастиан Гринолд, главният дистрибутор в компанията. Той започна в самото начало, той обяви началото на нашата среща и оттам нататък започна една среща, която беше няколко часа с няколко езика. Хората, които не разбирахме английски, бяхме с слушалки и получавахме информацията на понятните езици, на тези, които можем. За съжаление български нямаше, бяхме само 3 човека от България, но имаше руски, имаше други езици, които човек би могъл да разбере абсолютно всичко от това, което се говори в залата. Нека започнем. За какво всъщност ще ви разказвам? Кое е най-важното? Нещо, което най-много ни интересува. Нещо, което всъщност всички чакаме вече толкова месеци да чуем. А това е това, че се отваря нашата вътрешна борса. Компанията отива в една друга фаза на развитие. Отива в своята следваща фаза на развитие. Тогава, когато нашия продукт, всички знаем, че нашия продукт е койна, нашия LangCoin, този наш продукт ще може да почне да се търгува.
Всички чакаме тази новина, всички отдавна говорим за тази новина. И тази новина, приятели, вече е факт. Да, реално в рамките между 1 и 15, но нека вземем крайния срок, 15 юни, компанията ще отвори нашата вътрешна борса. Какво ни предстои от всичко това? Ние ще можем да започнем да продаваме нашите коини. Компанията ще стане все по-голяма, все по-силна и ние за наша голяма, огромна радост ще можем да почнем да търгуваме. Това, което много отдавна чакаме. Тук искам да ви дам няколко насоки. Ще има първоначално някакви ограничения. Няма да могат да се продават голямо количество коини, но всеки от вас, който поне малко разбира от търговия, ще го разбере това нещо. Това се прави с цел. Две са целите всъщност. Първо, ние все още сме на един много начален стадий. Добили сме само около 7% от коините, които ни предстои да добиваме. А те, както знаете, са 2 милиарда и 100 милиона. В момента сме на квота някъде около 150 милиона. И това са около 7% от коините, които компанията е дала. Затова тя не може да си позволи да пусне абсолютно свободно търговията да се развива. Отново повтарям по простата причина, че няма компания, която при този малък процент на своя товар, на своята стока, да разреши по абсолютно свободни пазарни правила да се прави това нещо. Затова тя ще направи някакви ограничения, за това ще говорим в много близко бъдеще, ще ви разкажа за тях. Той и сега има някакви дадени някакви насоки какво ще бъде. Ще бъде много близко до това, което знаехме за търговията на токените. Ще имаме определен процент на ден, който можем да продаваме, или ще стигнем до определен максимум, който можем да продадем. Но всичко това, нека говорим за него тогава, когато стане абсолютно ясно. Тогава, когато компанията излезе с ясни и точни правила. Веднага тогава, след това всъщност ще се съберем и ще ги огласим точно и ясно. Всичко това, което се тиражира в момента, това, което се говори в момента, са едни неокончателни резултати. В крайна сметка не е нещо, което ние 100% сме сигурни, че ще бъде. Защо? Ясно е на всички вас. Защото нещата се доработват. Защото всичко е все още в процес на последно доработване и всъщност тогава, когато се отвори вече вътрешната борса, ние ще сме наясно какво и по какъв начин точно ще го направим. Значи, основната новина, най-важната новина е, започва търговията. Започваме търговията с нашите ланкоини. По какви правила предстои ни да научим. Второто много важно нещо е, че ние започваме да работим и с една външна борса. Или така наречения Exchange. Това е една борса, която всъщност отново вече доста време се тиражира в интернет пространството. Това е една малка сравнително борса. И веднага ще ви обясня защо почваме да работим с нея. Защото големите борси, борсите, на които се продават основните валути в световен мащаб, все още не ни познават. А защо не ни познават? Защото ние все още не сме започнали нашата търговия. Тук, приятели, искам да ви дам една прекрасна новина. Че дори на тази малка борса, там където ние ще започнем да търгуваме много скоро, ние вече сме като капитализация. Какво е капитализация? Това е произведените коини плюс пазарната цена на коина, която веднага ви обявявам, за да знаете, това също е новина, е 1 евро и 5 цента. Всички тези, които почнаха, които участват в компанията от самото и начало, знаят много добре, че ние почнахме да добиваме нашите коини на 0,4 евроцента. Така че вие в момента вече сте спечелили 150%. Сте на печалба.
само от това, което сте произвели в самото начало, тогава, когато трудността беше 0,4. Да, знам, че в момента вече е 1:10 и се копае на тази трудност, но това бяха правилата, това всички го знаехме. Така че на тази борса нашата капитализация вече, приятели, е на трето място. Ние сме на трето място в света. След биткоин, с него ще се борим по-нататък, тогава когато вече почне да се чува за нас. И само след една друга валута, която много скоро, много скоро, с темповете, с които се развива компанията, ние ще настигнем и ще изпреварим. И това е Ripplecoin. Ние изпреварихме Litecoin, други големи криптовалути, които вече доста време се развиват. За Ripplecoin искам да ви кажа само няколко думи. Ripplecoin е една реално вътрешна валута. Това не е криптовалута, която спокойно всеки един от нас би могъл да купува и продава. Тя е вътрешна, тя е създадена за да обслужва един друг сайт, едно друго място. Но няма да говорим за нея. Искам само да ви кажа, че в много скоро време и всеки един от вас би могъл да го види това, тогава когато посети X-Exchange. После ще ви дам линкове за всичко това, което ви говоря. Ако все още ги нямате, ако все още не сте стигнали до тях, ще ви дам линкове, за да може да влезете на тези борси и да ги видите, да посетите тези канали, да видите за какво става дума. За мое огромно удоволствие, ние в този момент се намираме на трето място. И за удоволствие, разбира се, на всички нас и на компанията. Оттам нататък, какво още мога да ви кажа за самата търговия? Явно, наистина всичко ни предстои. Всичко от тук нататък ще учим, всичко ще се случва и за момента, разбира се, само на вътрешната ни борса, но това съвсем не е малко, защото тогава, когато има такова раздвижване, ще почне и да се чува за нас. Защо нас малко ни игнорират? Нека го кажем и това нещо. Това и госпожа Игнатова го обяви, но нека вие да го знаете. Защото ние сме една от малкото, да ни кажа единствена валута, която се развива на мултилевел принцип. А световната общественост, хората, които работят в тази област на криптовалутите, не обичат този тип работа, не обичат това по този начин да се развиват тези валути. Те се развиват по съвсем друг начин по принцип, те се копаят по съвсем друг начин. Но вие знаете много добре, че ние копаем, всъщност компанията копае вместо нас. От тази гледна точка и заради това, че ние не сме излезли все още на международните пазари, за нас не се говори. За нас няма информация, за нас не са чували. Повярвайте, това ще стане много скоро. Това са уверенията на госпожа Игнатова, това са уверенията на компанията и аз с съвсем чисто сърце, с съвсем отворено съзнание ви ги споделям, за да знаете какво реално предстои да се случи в компанията. От тук нататък аз искам да отида на второто нещо, да ви разкажа за втория много важен етап на това, което реално се случи в Дубай. И това е всъщност основното събитие, освен това, което ние до сега ви разказах, основното това, което чакахме откриването на нашата вътрешна борса, беше откриването или всъщност започването на работа на нашия златен коин. Или всъщност от тук нататък, приятели, ние ще имаме още един поддържащ инструмент в компанията. И това е така наречения златен коин. Какво ще се случи с този златен коин? По какъв начин той ще работи? Отново ни предстои да разбираме. Отново ни предстои да знаем. Той, както и LangCoin, много скоро ще може да се търгува на нашата вътрешна борса. Това е нещо, което всъщност отново би ни донесло допълнителни приходи.
Тук искам да направя едно разграничение, което всеки един от вас трябва твърдо да знае. По принцип, златния коин, Iron коина, няма нищо общо с Ланкоин. В смисъл, такъв го казвам това нещо, да го знаете много добре, че всичко това, за което от тук нататък ще ви разкажа, защото има още новини, още новости, са инструменти, които са създадени, за да поддържат нашия ланкоин. За да може на хората, на всеки един от нас, на хората, които участват в фирмата, да им бъде предоставена възможност да имат допълнителна печалба, да работят по начин, по който на тях им е приятно и да могат с своите ланкоини да купуват допълнителни продукти. А това ще бъде златния коин. Златния коин ще може, както до сега, всеки един от нас го получаваше при закупуване на своя пакет, той ще може да се купува в момента и с ланкоини. Така че всеки един от вас, който е притежател, който вече е изкупал определено количество ланкоини, освен че ще може да ги продава, освен че ще може да търгува с тях, ще може да се закупува и ланкоини. Извинявайте, ще може да се закупува Iron коини или златни коини. Както знаете, златният коин е обезпечен с злато, което се намира в трезор в Дубай. И всъщност всеки един от вас, който притежава такива коини, би могъл физически да притежава и самата златна монета. Тя беше представена на евента, беше представена на нашето събитие и всъщност какво представлява тя? Тя представлява една прекрасна златна монета, която тежи 15 грама и 99 и 15,9 всъщност и е направена от 999 проба чисто злато. Така че всеки един от вас би могъл преди всичко да си закупи такава монета, която има стойност в рамките на около 700-750 евро и разбира се да я спечели от компанията, тогава когато има достатъчно налични Iron коини в своя офис и те бъдат равностойни на златото, което всъщност има в тази монета. Всеки един от вас, който е притежател на най-големия пакет на Тайкун, реално има в своя офис около 2 грама и половина злато. Така че, ако той си закупи по-голямо количество злато, говоря за Тайкун, защото Тайкуна има най-голямото количество злато. Разбира се, всеки един от вас може да го направи, но е малко трудно да речем стартер, човека, който е закупил стартер, да стигне до това количество. Но това не е невъзможно. Всеки един може да се закупи със своите коини, с пари от кеша и така нататък. Доста по-голямо количество Iron коини и разбира се след това с тези Iron коини да получи физически, да получи монетата. Може това нещо от тук нататък е възможно и може да се случва. Тук искам да ви дам още една новина, че до края на лятото реално, до 31 август, ние ще продължаваме, закупувайки пакети или вашите сътрудници, хората, които от тук нататък ще се закупуват пакети, ще продължават да получават Iron коини до 31 август. След това, след 31 август, тази функция ще спре и ние ще можем да търгуваме с монетите, които притежаваме, или след това човек би могъл да се закупва Iron коини от компанията. По какви начини, това ще видим вече, ще се видим как ще се случва и това. За това, още един път ви казвам, много е изгодно до 31 август човек да се включва в компанията, защото получава възможността абсолютно безплатно да получава и Iron коини. Това беше втората новина, която исках да ви дам. И третата новина, това, което беше изненада за абсолютно всички, никой не предполагаше за това нещо.
Откриваме още един вид коин. И той се казва Las Vegas Coin. Отново поддържащ коин. Той е направен отново, за да може да се вдигне цената, за да може да се вдигне пазарната позиция на LangCoin. Какво представлява Las Vegas Coin? Компанията открива в следващия месец, в месец юни, откриваме виртуално електронно казино. Казино, което има най-различни, всичките тези бакара, рулетка, блекджек и така нататък, всичките тези игри, които има и във всяко нормално казино. И всъщност голямата новина отново е, че ние ще можем първо да закупуваме пакети за това казино. Това всъщност допълнително отново ще ви обясня как и по какъв начин ще става. И можем с нашите LangCoin да играем в това казино. За хората, които, разбира се, обичат да играят, за хората, които това нещо е интересно, ще могат с нашите коини да играят в това казино. Ето ви още един начин, по който вие разбирате, че защо ви казах в началото, че всичките тези неща имат поддържаща функция. По простата причина, че те осигуряват търговията с коини. А тогава, когато почне тази търговия с коини, почва движение, почва нещо да се случва. И това е много, много важно за всеки един от нас, разбира се и за компанията. Las Vegas Coin също има свой сайт, който по-нататък ще ви дам. Всъщност цялата тази информация, голяма част от вас сте я получили в имейлите си, но аз ще я публикувам и в нашия Skype чат, за да може всеки един от вас да влезе в тези сайтове, да ги разбере, да види за какво става дума и разбира се да чака откриването им. Las Vegas Coin е съвсем реално отделна фирма, която е регистрирана в Мароко. Тя е на компанията, но всъщност, както ви казвам, разберете ги тези неща. Тези фирми, както Gold Iron Coin, така и Las Vegas Coin, те играят поддържаща роля. Роля, която единствено и само прави това, че повдига пазарната стойност на основния наш продукт. Този, който най-много обичаме, и това е нашия LangCoin. Може би трябва да ви кажа и нещо друго, нещо много важно. Имах честта, имах огромното удоволствие да се запозная с един човек в Дубай. Той се казва Диан Димитров. Това е човека, който всъщност прави одита на компанията. Най-вероятно много от вас не знаят и за сега ще ви разкажа само с няколко думи. В рамките, мисля, на месец април, дано не се лъжа, може и да е в края на март, месец април, госпожа Ружа Игнатова, нашия президент, за да успокои абсолютно всички участници, най-вече от страните от Западна Европа, от Азия и така нататък, поръча независим одит на компанията. Може би много голяма част от вас са виждали, има дори снимки на господин Митров с госпожа Игнатова, седнали така на две кресла, доста се тиражираше тази снимка в Фейсбук и въобще и сайтовете. Тя поръча този независим одит и всъщност това много хора ще си кажат, да, компанията българска, след това аудитора българин. Искам да ви обявя следното нещо, че Диан Димитров със своя съдружник са представители, всъщност имат една фирма в България, която се казва Semper Fortis. Тя е дружество с ограничена отговорност. Но какво представлява тази фирма? Тази фирма е съдружник на една огромна световна фирма. Всеки един от вас би могъл по всяко време, даже ви призовавам да го направите това нещо, да чукне в Google Morrison International, Morrison International.
Всъщност това е огромната фирма в световен мащаб, която се ползва с много голямо доверие от абсолютно всички хора. Пак ви говоря, в световен мащаб. Това е невероятно голяма аудиторска фирма, а нашата българска фирма е част от тази фирма. Така че господин Димитров със своя съдружник, те са двама приятели, които са основали тази фирма, са много сериозна и много известна фирма на Балканите, не говоря само в България, която прави одит на компанията. Господин Димитров излезе пред цялата аудитория, пред тези 3000 човека. Започването на неговото резюме беше в смисъл на това: аз ще ви говоря само с цифри, моето резюме ще бъде малко скучно, но всеки един от вас би трябвало да чуе това нещо. И той показа няколко сертификата, няколко цифри на това какво са направили те за това време, колко е валидна нашата LangCoin, как се добива, по какъв начин се добива и всъщност кое е най-важното нещо, че в момента LangCoin се добива единствено и само на нашия LAN Exchange. Нали? Това е нашия продукт. Затова и всъщност одитът е насочен в тази посока, че само ние, само хората, които участваме в компанията, абсолютно прозрачно на нашия LAN Exchange, там където всеки един от вас може да погледне кога се добиват неговите коини, се добива LangCoin. Никъде извън компанията няма хора навън, които да добиват LangCoin или всъщност по този начин да снижават нашата цена и така нататък. Да, това нещо може би в бъдеще ще се случи, може би тогава, когато бъде добито едно много голямо количество, над 60%, над 70%, може би нашия алгоритъм ще стане отворен, така както са отворени много голяма част от алгоритмите на световните криптовалути. Но за момента господин Диан Димитров каза, че няма абсолютно нищо, за което ние, членовете, хората, които участваме в компанията, да се притесняваме. Всичките параметри са абсолютно ясни, точни и всъщност всичко, което прави самата компания, е абсолютно законно, абсолютно нормално и можем да разчитаме абсолютно на компанията в този момент. Нека ви кажа и няколко думи за това какво всъщност в момента, в който се открие нашата борса, връщам се на първоначалното, нещо, което всички вас ви интересува най-много. След това ще ви дам още една новина и накрая ще ви дам една прекрасна изненада, ще ви разкажа за нещо. Всъщност, нека поговорим за самата монета. Какво всъщност ще можем да правим с нашите коини, тогава, когато бъде открит нашият exchange, нашата вътрешна борса. Ние ще можем, освен това, че ще можем да продаваме нашите коини, ще можем да купуваме пакети. До този момент ние можехме да купуваме така наречените гифт кодове или да купуваме подаръчни пакети само от нашия кеш или, разбира се, с пари отвън. Всеки един от вас, който искаше за свои сътрудници, за хора, партньори, които се включват в компанията, можеше да закупи от кеша, тогава, когато има достатъчно пари, за да закупи пакет, който всъщност да даде на своя партньор. Сега това нещо ще може да се прави и с коини по една определена формула. Това ще го видите, това ще го обясним. Или всъщност това нещо зависи от големината на пакета, на който сте влезли. Ако вие сте влезли с стартер, ще може да купувате до 100 евро, до 100 коина реално на ден, защото те са на ден, извинявайте, не на ден, на седмица.
Тук има седмична цикличност. Всъщност, ако вие сте закупили стартер, ще може на седмица да закупувате пакет до един стартер. Минаваме нагоре през трейдър, протрейдър и така нататък. Ако вие сте закупили тайкун, реално ще може да закупувате с вашите койни до един тайкун на седмица. Така че това всъщност отново дава възможност, освен само да купуваме и да продаваме ланкойни, ние да търгуваме с тях, да закупуваме пакети за нашите бъдещи партньори или за хора, на които искаме да помогнем. Тук има и нещо друго, което трябва да се каже, че има вероятност от мандатори акаунта, от акаунта, с който ние закупувахме токени до този момент, също да можем да закупуваме койни. Това нещо е в процес на обсъждане, в процес на да се види как точно би могло да стане, но е много вероятно това също да се получи. Тук искам да ви кажа и нещо много важно, че след 31 май тази година спира търговията с токени. Хората, които до сега, аз знам, че много малко от нас, много малко от вас са продавали токени, защото нашата основна цел, това, за което сме в компанията, е да добием койни. Всички бяхме на автоматично добиване и така нататък. Ще говорим след малко и за това, защото е нещо много важно. Но всъщност какво се случва? След 31 май, от юни месец нататък, спира търговията с токени, защото започва търговията с койни. И всъщност ние с всичките тези добити койни, които имаме, можем да почнем да търгуваме. Знам, че това не е много важно за много от вас, но все пак трябва да се каже, за да се знае. След 31 май няма да може да се търгува повече с токени. И последно искам да ви кажа нещо във връзка, то няма да е последно най-вероятно, защото много пъти ще се връщам още на това, но до края на 2015 година уверенията на компанията са, че ще бъдат включени много търговски точки. Какво значи това? Много магазини, много онлайн магазини и много места, където нашият коин ще бъде конвертируем. Какво значи това? Че ние ще можем с нашите коини, според стойността, която те имат в момента, да търгуваме в тези търговски обекти. Било то офлайн тези обекти или онлайн. Като другата голяма новина, която очакваме, другото нещо, което очакваме, е, че след тази година, в рамките на първата половина на 2016 година, нашите карти, нашата LAMPay карт, всъщност ще влезе нашия коин и ние ще можем чрез нашите карти, без да имаме реално кешово наличество вътре в тези карти, имайки само нашите коини вътре, ще можем да търгуваме и с нашата карта. Но тези неща ще се случват. Това, което аз видях, приятели, това, което виждам в последните месеци, или всъщност реално това са първите месеци на компанията, аз виждам, че госпожа Игнатова абсолютно ясно и методично изпълнява абсолютно всяко свое обещание. Това, което тя ни е казала тогава, когато бяхме на предните презентации, това, което тя ни каза тогава, когато бяхме на нашето събитие в Шеретон, всичко това едно по едно, бавно, методично се случва. Така че надявам се, че ще стигнем до едни добри висоти с самата компания, ще можем да се наслаждаваме на една добра търговия от тук нататък и всеки един от нас би извлякал максимална полза за себе си. От тук нататък, разберете, бизнесът е във вашите ръце. Само вие може да решите кога ще продавате койни, колко ще продавате от тях, дали ще изчакате малко по-нататъчния период, тогава, когато се предполага, че койна ще се вдигне. Но и в този момент, вие, тези, които почнаха да купаят в началото, искам да го повторя, може да го кажа и да го потретя до края на нашата среща тази вечер,
Вие имате около 150% печалба в този момент. Само с отварянето на нашата борса. Тогава вие всички тези, които добиха на 4,5, в момента на 1 евро и 5 цента, вече сте на доста голяма печалба. Какво още искам да ви кажа? Какво още искам да ви разкажа? Нека кажем няколко думи за това, че беше обявено, че ние, всъщност това е създадено доста отдавна, но ние някакси не му обръщаме внимание. Компанията създаде един благотворителен фонд. На самото мероприятие много голяма част от хората, които присъстваха, от лидерите в компанията, направиха огромни дарения. Искам само да ви кажа, че нашия главен дистрибутор, господин Себастиан Гринолд, дари 400 000 койна на благотворителната организация. Това беше един много мил жест от негова страна. Всичките тези материали, книги, други материали, койните и така, златните и така нататък, се правят единствено с целта да се поддържа тази благотворителна кампания. И аз имам едно предложение, което искам, но нека го стане за край, искам да обсъдя с вас, искам да го направим така, че, разбира се, това е пожелание всеки един от вас, ако може, говорим за абсолютно минимални количества, нека да направим така, че да помогнем на компанията. Какво прави този благотворителен фонд? Този благотворителен фонд дарява тези пари на деца в нужда от цял свят. До момента 82 или 83 деца са били подпомогнати, всъщност да излезат от мизерията, приятели. Да направят крачка напред в своето развитие. Защото, нали знаете, че за децата няма цвят на кожата, няма статус, в който те са. Те просто са бедни, гладни и ако ние можем да направим една абсолютно минимална стъпка за това да помогнем на такъв тип деца, аз лично би го направил с удоволствие, ще ви направя съпричастни и на вас на идеята, която имам, и ние можем да направим една много добра стъпка в тази посока. След малко ще я обсъдим. Нека завърша представенето. И последното нещо, което искам да ви кажа, последната новина, последното нещо, което беше, знам, че за много от вас това ще бъде една прекрасна новина, смятам, че ще я разберете прекрасно. Това, което беше обявено в Дубай, беше това, че се открива на 4 юли, на деня на деня на независимостта, извинявайте, откриваме и Америка. Америка до сега не беше открита. Може би за много от вас това е тайна, това не е тайна, не е важно, но за мен лично е една голяма стъпка за LangCoin. И веднага ще ви обясня защо. Защото Америка е страната, Америка е държавата, в които законите на MLM бизнеса са най-жестоки, най-прецизни, най-важни. На 4 юли ние откриваме Америка. Всеки един от вас, който има приятели, аз знам, че много от вас имат приятели в Америка, всеки един от вас, който има тези приятели и иска да ги направи съпричастни на нашия бизнес, би могъл да го направи. Америка съвсем спокойно ще може да работи. Това е още една много голяма стъпка за самата компания LangCoin, защото там е пазара, на който всъщност всяка една компания иска да бъде. Ние вече имаме абсолютно всички разрешителни сертификати и всъщност може би след 1 юни ще почне така наречения Mac Start или така наречения Pre-Launch период, предварителните записвания, но официално
на 4 юли, Деня на независимостта, ще бъде отворена и Америка. Искам само секунда да погледна, защото всичко това, разбира се, съм си го отбелязал, за да не забравя нещо, да ви направя съпричастни на абсолютно всичко от това, което всъщност ни беше казано в Дубай. Така. Да, разбира се, бяха наградени една голяма част от хората, които допринасят за това компанията да се развива. Бяха наградени 64 даймонта, 12 Blue Diamond, 2 черни диаманта и, разбира се, един много голям човека, който стои най-отгоре в иерархията, заедно с Себастиан Гринвуд, беше награден с Crown Diamond. Това е най-високата позиция в нашата система, в OneCoin. Това е едно невероятно постижение за този човек. И така. Казах ви за щатите, казах ви за фундацията. Така. Отиваме на нещо много важно. Тук искам да ви помоля. Много добре ме чуйте. Защото тези няколко дни от нашата презентация до края на месеца са много важни за вас, за вашите партньори и за развитието на компанията. Много ви моля, още един път, отворете си добре ушите и ме слушайте. Какво се случва в момента? Много от вас, от хората, които са влязли след януари месец в компанията, и им е разказано как работи компанията, как работи купането, как работят сплитовете и така нататък, може би не са наясно какви са правилата на компанията. Аз ще ви ги кажа в този момент точно и ясно. Тогава, когато в компанията се появи следващия сплит или поредния сплит, аз говоря напълно принципно говоря, вие може да сплитвате всичките налични токени, които са в вашия акаунт, на които е разрешено да бъдат сплитвани. Какво значи това? Това значи, че ако вие вече сте сплитвали един от малките акаунти до Tycoon, вие не може да сплитвате повече. Това значи, че ако вие сте дали вашите токени за купане и в момента те не са налични във вашия офис, вие не може да ги сплитнете. И сега ви обяснявам. Госпожа Ружа Игнатова в самото начало, тогава, когато почна купането, тогава, когато ние почнахме да добиваме нашите OneCoin, тя даде една промоция, която гласеше следното, че ние можем в този момент да вкараме нашите токени да купаят и въпреки всичко, ние тогава, когато дойде следващия сплит, можем да получим отвояването на тези токени, без да са налични те в нашия токен акаунт. Без да са налични, да ги имаме налични в нашия офис. Това нещо, приятели, приключва на 31 май. Или след точно 9-10 дена. Така че имате възможност в следващите дни да направите това, което за вас е важно. Всеки един от вас може да увеличи големината на своя пакет. Ако е на най-малкия пакет, да се закупи ProTrader и така нататък. Ако е на малко по-голям пакет и иска да апгрейдва своя пакет, може да го направи. Защо? Защото той може да пусне веднага да се купае и въпреки всичко, следващия месец, както всички виждате на нашия One Exchange, как се движи сплитометъра, следващия месец ще има сплит. Но до тогава има и нещо друго. Ще се дигне сложността на купаене. Затова вие можете в този момент, закупувайки си пакет, до 31
да пуснете веднага да купаят вашите токени и реално вие да имате възможност да вземете следващия сплит. Това най-вече важи за големите, за тайкуните. Защото, нали разбирате колко е важно това да вземете 60 000 токена, да ги удвоите, да ги направите 120 000 и след това да можете да вземете сплита и да може да купаете не с 60, а с 120. Много от вас ще кажат, добре, аз ще взема пакет след първи, ще го оставя да чака следващия сплит, той ще ми се сплитне и тогава ще имам 121 път, защото знаете, че сплита за тайкуна е 2 пъти, и след това ще станат 240. Ето веднага ви казвам и ще оборя вашето твърдение, че е вярно това, което казвате. Много е правилно, но има нещо друго. Ако вие сега и компанията сега купае на трудност 10, до тогава, докато минат тези, да речем, 3 или 6 месеца до вашия следващ, айде сега ще има скоро сплит, но до вашия следващ сплит, който ще бъде след, да речем, 3 месеца и половина, 4, до тогава трудността, приятели, ще се е дигнала и може би ще бъде над 20. Така че стоенето на вашите токени да изчакат да се повишат двойно, ще стане абсолютно безпредметно. Защото до тогава вие ще вземете двойно токени. Да, ако имате 60 или 120, ще ги направите 240, но с 240 ще може да изкопаете отново същото количество коини. Защото трудността ще се е качила може би до 18, 20, а може би до 25, 30, не мога да ви кажа. В момента, и това е другото, което исках да споделя с вас, да не се притеснявате тогава, когато вие сте закупили пакетите, сложили токените за купане, листата на чакащите е огромна, защото има невероятен интерес към купаенето и към компанията въобще. Хората масово, най-вече говоря на азиатския пазар, си купуват големите пакети и купаят с тях. Затова листата на чакащите е в рамките на 30-35 дена. Така че вие ще може реално да почнете да получите вашите коини във вашите акаунти след около 35 дена. И това дава още един тласък на компанията, че компанията купае нон-стоп, купае 24 часа, 7 дни в седмицата, 30 дена в месеца и така нататък. Така че ние купаем на абсолютно пълни обороти. Нямаме нито един свободен блокчейн да излиза. Всички блокчейнджове за 30 дена, за един месец напред са заети. Така че, моля ви, това е една, как да ви кажа, една много... Просто ви моля да го осъзнаете това нещо. Ако сега на нашата среща не го разберете, обърнете се към вашите спонсори, поговорете с тях. Ако и така не стигнете до нещо важно, обърнете се към висшестоящите си спонсори. Направете един сондаж. Моментът е много важен. Много важен за това вие да може да повишите вашето благосъстояние най-вече. Защото едни свободни пари, които имате и не ги вкарвате в момента в купането, не си купите по-голям пакет, просто са пари, които всъщност вие губите. Защото всяка една сума, дори минимална, аз не говоря на всяка цена да правите тайкуни, но дори едни 500 евро, един трейдър, който вие се закупите, ще ви донесе веднага минимум в този момент, ще ви донесе веднага 100% печалба. Така че вие след това много лесно и бързо може да реализирате тези коини, да си вземете назад инвестицията и разбира се останалата част, това, което остане във вашия бек-офис, да ви остане да чакате по-добри времена, тогава, когато коина ще се вдигне, да може да продавате тогава. А разбира се, защо не и да го продадете веднага и да реализирате печалба. Всеки има различни приоритети. За един този приоритет е да нахрани децата си, за друг да изучи децата си, за трети да си купи яхта, за четвърти да пътува по света. Всеки би могъл да прави това със собствените си при каквото иска. А компанията, приятели, не дава тази възможност. Както виждате, нямаме никакви проблеми с получаването на пари, с продаването на гифтове. Всичко е направено така, че ние да можем да работим.
Нека погледна само какво още бих искал да ви кажа и ще ви отворя чата за... Така, да. Обясних ви защо OneCoin все още не се продава на другите борси. Секунда само. Да, добре. Аз мисля, че това е в общи линии това, което исках да ви кажа. Това са всичките тези новости. Как мина един час. Мислех, че ще ви говоря само 30 на 35 минути, но радвам се, че всички от вас останаха в залата, всички от вас искаха да чуят тези неща, защото тези неща са много важни. Много важни да разберете в момента на какъв етап, какъв стадий на развитие се намира компанията, какво вие бихте могли да вземете от компанията, по какъв начин вие бихте могли да увеличите вашето благосъстояние, защото няма нищо по-важно от това. Ние работим, за да спечелим някакви пари, за да повишим нашия финансов статус. И това е много важно за всеки един от нас. Но правете това умно, правете го с умисъл, с размисъл и най-вече помагайте на своите партньори да разберат всичките тези неща, защото знаете много добре, че нашия мултилевел маркетинг, мрежовия маркетинг се гради на това, на помощта към нашите приятели, на това, което ние правим, за да помагаме на всички тях. Дойде момента да ви дам и прекрасната новина, изненадата, която исках да ви дам, нещото, което ще направим, и това ще бъде следното. Следващата седмица, в още неизвестен ден, това ще го решим в началото на следващата седмица и аз ще ви известя преди това, госпожа Ружа Игнатова ще бъде наш гост. Не мога да ви кажа откъде, дали от тук, от София или от някоя точка на света, защото тя в момента е все още извън София, но тя ще бъде наш гост. Ще ни разкаже това, всичкото, което аз ви разказах, но все пак е съвсем друго да го чуете от първа ръка, от първо лице единствено число, от нашия президент, от госпожа Игнатова. Така че, бъдете готови другата седмица, най-вероятно в дните между вторник и четвъртък, може би и петък, но най-вероятно до четвъртък, между вторник, сряда и четвъртък, госпожа Игнатова, ще имаме презентация, на която гост ще бъде госпожа Игнатова. Тогава тя си пожела следното нещо в Дубай, а ние ще можем да я приветстваме евентуално с това нещо. Както виждате, числеността на хората, които участват в компанията е много голяма. Тя си пожела до нейния рожден ден, който е в края на месец май, компанията да стигне квотата от 300 000 човека. В момента сме... Колко сме? Някъде около 280 хиляди. 280 и няколко хиляди, мисля, че сме. Така че, нека някой направи бърза справка и да чукне, да види, да даде цифрата, която сме в момента. Така че ще можем да я приветстваме най-вероятно. Аз съм 99% сигурност, че да, браво! Днеска бяхме идеално. Днеска бяхме 280 и няколко хиляди. Значи само в днескашния ден са регистрирани няколко хиляди човека. Така че аз си мисля, че никакъв проблем няма да можем да поздравим госпожа Игнатова тогава, когато тя направи нашата презентация. Презентацията за нас всъщност да я поздравим първо с рождения ден и второ да я поздравим с достигане на 300 000 член на компанията. А голямата цел, това, което си постави като цел в Дубай, е на следващия евент да не бъдем около 3000 човека, а да бъдем минимум 10 000 човека на следващия евент. Не се притеснявайте, такива зали има, компанията ще ги намери и аз си пожелавам да бъде много по-голяма българската група на следващия евент. Без значение къде ще бъде той. Няма никакво значение къде ще се проведе. И другото нещо, което исках да ви споделя, исках да ви кажа и с това наистина ще завърша и ще ви дам може би малко време, за да ми зададете въпросите, които искате, е следното нещо. Приятели, нека обсъдим това нещо. В мен се роди една много хубава идея, когато бях
на евента в Дубай, специално на вечерята, която беше дадена за всички VIP гости на този евент. Там, когато всъщност се разискваше въпроса за благотворителността, за това всеки един от нас да направи едно дори минимално дарение. Аз реших следното, искам да ви го предложа, нека после това нещо го предложим на обсъждане в нашия Skype чат, там където всички участваме. Нека да направим за един подарък на госпожа Игнатова за рождения ден. Нека всеки един от нас, това ще видим физически или всъщност как може да стане, нека се съберем, аз ще направя този списък. Разбира се, това е апел към всички вас, но това не е задължително. Могат да го направят единствено тези хора, които искат. Аз искам да ви призова за следното. Нека съберем всеки един от нас по 5 коина. Ако вие искате и по един, дайте. Но аз мисля, че 5 коина няма да са нещото, което ще, как да ви кажа, нещо, което ще ви събори, нещо, което ще, как да ви кажа, много се емоционирам в момента, не ми идват думите. Но нека се върна на това. Айде да подложим това нещо на обсъждане в чата, или всъщност то няма какво толкова да се обсъжда. Нека видим по какъв начин точно бихме могли да го направим и всъщност да направим следното нещо. Да направим един списък с нашите юзернейми и да дадем от наше име на тази фундация за децата, които са в екстремна бедност в света, да дадем нашия дан за благотворителност. По 5 коина. Ако някой иска, може да даде 50, 100 и така нататък. Знам, че има хора с различни сърца, знам, че някои няма да приемат идеята, знам, че някои ще я прегърнат и ще дадат много повече, но аз ви предлагам само по 5 коина да дадем. Това ще бъде един красен подарък на госпожа Игнатова тогава, когато първо за рождения ден и второ тогава, когато тя дойде да направи презентацията за всички нас. С това завършвам. Благодаря ви много, че бяхте на тази наша среща. Много ви моля, чатът е отворен за въпроси пред вас. Задайте вашите въпроси, но много ви моля още един път. Не ме питайте за нещата как ще се случват, какво ще става. Както аз, така и всеки един от нас, знам, че искам много да разбере за това, по какъв начин ще се продават коините, как ще бъде и това. Но всичко това в момента се доуточнява. Така че, задайте ми някакви въпроси, ако нещо не ви е станало ясно, искате допълнително нещо да разберете, но нека ни бъде в конкретиката. Нека ни бъде точно как ще се правят нещата, защото, приятели, не мога да ви отговоря. Нямаме още ясни и точни правила. Видях, че има един въпрос тук. Иво Ники. Имаше ли разяснение относно онлайн точките и какво може да правим с тях? Не, Адаш, нямаше разяснения по това нещо, никой не говори за това нещо. За това нещо аз лично имам информация и мога да ти кажа. Още е рано. Тези точки ще бъдат използвани, както съм казал много пъти по презентациите, за най-различни награди, най-различни екскурзии и така нататък, но това нещо ще стане след като бъдат систематизирани абсолютно всичките тези неща, които са много по-важни в момента. Така че това нещо ни предстои, както ни предстоят и много други неща, за които в момента няма да говорим, по съвсем проста причина, че първо, доста време вече сме заедно, държа ви около час и 10 минути в залата. Така че това нещо ще го направим в бъдеще, ще бъде ясно. В момента, в който имаме допълнителна информация, веднага ще ви я дам и ще знаете какво ще се случва с тези точки. Силвия, екстремно напред. Да, Силвия. Точно екстремно напред. Трябва да вървим напред. Какво? Виждам, че нямате въпроси. Както винаги всичко ви е ясно, за което съм много радостен, защото по най-различни други презентации хората затрупват водещия с въпроси.
аз се радвам, че на вас всичко ви е станало ясно и всъщност не ми задавате въпроси. Това значи, че вие сте в течение с всичко това, което се случва. За което още един път казвам, съм много радостен. Симил, напред и нагоре. Абсолютно. Да цитирам ли това, което много пъти сте чували? Правилото на трите Н. Н. Няма невъзможни неща. Всичко е възможно да се случи. Това е единствено и само в нас. И ние знаем как да го направим. Въпросът е просто да имаме желанието да го направим. Тогава, когато имаме това желание, нещата се получават. Всичко се случва прекрасно. Добре, виждам, че няма въпроси. Сетих се за нещо. Нека ви го кажа и това. Мисля, че от края на месеца, всъщност след месец май, няма да има повече за рубин, за втората степен, след сапфир. До сега хората получаваха iPhone за награда. От тук нататък iPhone няма да се получава повече, а ще се получава златната монета в награда. Така че това нещо е още... Всеки един от вас може да си купи телефон. iPhone-а, да, едно прекрасно бижу е. За радост моя, аз го получих. Имам такъв iPhone и ще... и един прекрасен телефон и така. Но си мисля, че самата монета също с радост бих я получил, бих се радвал на това. Така че това е едно от нещата, които съвсем дребно нещо е, но нека го знаете, нека ви бъде ясно, че след май месец няма да го има вече. Димитър Филипов, ще могат ли да се купуват и продават коини от човек на човек или ще се продават към компанията? Димитър, коините ще се продават естествено от човек на човек, но през нашата LAN Exchange. През компанията ще се продават. Няма да имаш възможност, да речем, ти на мене лично ти ще можеш да ми продадеш, ако аз искам да купя, ще мога да купя от тебе, но трябва да ги купя на нашата LAN Exchange. И всеки един от вас ще може да търгува с коините чрез нашия LAN Exchange. Ти може би искаш да ме попиташ дали ще могат да се прехвърлят от човек на човек. Те ще могат да се продават, но за момента нямам информация дали ще могат да се прехвърлят от човек на човек, което най-вероятно искаш да ми попиташ. Антуанета Атанасова, по какъв начин Las Vegas Coin повдига цената на LAN Coin? Антуанета, не е ли ясно по какъв начин го прави това нещо? Тогава, когато имаме едно, второ, трето нещо, което разрешава търгуването с LAN Coin, тогава цената на нашия LAN Coin непрекъснато ще расте. Той ще стане конвертируем, той ще влезе в употреба. И колкото повече той е желан за хората, които искат да го притежават, толкова повече ще се дига цената му. Ето по такъв начин Las Vegas Coin ще помага за това и ще поддържа нашия LAN Coin. Иво, а MacBook ще се получава ли или няма? Да, за MacBook нищо не е казано, за следващата степен нищо не е казано. Единствено е казано за рубина, че iPhone 6 ще бъде заместен с златната монета. Лаптопа, да, уточнение си направил. Димитър Филипов, благодаря ти и аз, Димитър. Русица Катя, нещо за LAN-Pay има ли на този етап? Имаш предвид най-вероятно нашата карта. За картата беше казано следното, но това беше казано в личен разговор с госпожа Игнатова, не на самото мероприятие. В момента се довършват така наречените КУС процедури. Какво е това? Това са процедурите за сигурност по нашата карта. Много банки искат да има абсолютно ясна и точна, всъщност прозрачна политика на компанията, която компанията реално следва и която прави. Затова тя в момента довършва тези процедури за сигурност и много скоро всъщност ние ще можем да се наслаждаваме на нашата LAN-Pay карта. Всеки един от вас има възможност в момента в своя офис да направи своята регистрация и да поръча своята LAN-Payment карта. Така че
Така че всъщност това може да го направи абсолютно всеки в този етап и в момента, в който вече са готови нашите OnePay карт, да ги притежавате, да ги имате. Така че регистрациите можете и в този момент да ги правите. Семил Петров, чудесни новини. Да, Всемиле, радвам се много, че станаха достояние на по-широка аудитория. За съжаление ще го кажа в края. В компанията сме регистрирани стотици хора. Ето в момента има 35 човека. С това искам отново да призова, приятели, вас, най-вече лидери, хората, които сте в тази зала. Вчера, преди 3 дена, не, преди 2 дена всъщност, се натъкнах на човек, който участва от месеци в компанията. Няма да споменавам имена, няма да бъда... който участва от края на януари, февруари месец и реално от самото започване на купането. Този човек не знаеше, че трябва да си пусне токените да се купаят. Този човек не е включен в нито един чат, спонсора му въобще не работи с него. Затова ви призовавам, сложете, добавете вашите партньори, както нови, така и по-старите, тези, които не участват в нашия скайп чат. Добавете ги в чата да получават новините. Или пък, ако вие сте организирали ваши чатове, ваши лични чатове, направете го, давайте им информация на хората. Не може така, не се работи така. Не може този човек да си е купил пакет, да има токени и да не знае, че с тези токени трябва да ги заложи за купане. Да, знам, че той може да се интересува, но в този момент упреквам повече спонсора му, че той не му е разяснил, защото не може да имаш месеци наред и тогава на 4 да си можел да изкопаеш на трудност 4, а сега, онзи ден му ги заложихме вече на трудност 10. Не е нормално това нещо, приятели. Затова работете с вашите хора, давайте им информация, обучавайте ги. Само така вие ще може да бъдете преди всичко успешни, защото тези хора ви подпомагат, тези хора, всеки един наш партньор, който е в нашата структура под нас, ни издига все по-нагоре и все по-нагоре. Работете с хората си. Накарайте тези хора да имат доверие във вас. Тогава всичко се случва. Тогава вашата работа тръгва. Иво Ники. Кукс опознай клиента си. Окей, добре, благодаря ти за превода, Иво. Русица Катя. Някой верифициран от нашия тим има ли? Или аз още чакам? Роси, не мога да кажа, не мога да отговоря на този въпрос, нямам информация. Ако някой има верифициран, нека го напише сега или нека го напише после в чата. Силвия, какво имате предвид под верифициран? Силвия, когато ти си подадеш документите за карта, има верификация. Тази верификация, тогава когато си верифициран, вече си готов да получиш твоята карта. Ясно. Добре, радвам се, че ти стана ясно. Добре, приятели, с това искам още един път да ви благодаря, че бяхте на нашата среща. Да ви призова да чакате, да бъдете на стендбай след понеделник, защото просто чакам госпожа Игнатова да потвърди деня, в който ще може да бъде с нас, да ни разкаже от първо лице единствено число всичко това, а най-вероятно доста други неща до тогава ще бъдат ясни, защото нещата много динамично се развиват в момента. Неща основно свързани с конкретиката на самите действия, защото действията са тези. Отварянето на борсата, отварянето на X-Exchange, отварянето на Америка, отварянето на нашия Iron Coin, отварянето на Las Vegas Coin и така нататък. Резюме казах абсолютно всичко, за което ви говорих тази вечер. Така че бъдете на връзка, чакайте, уведомете вашите хора. Моля ви, това не е за мен лично или за някой. Тогава, когато госпожа Игнатова дойде да ни презентира, нека не бъдем 35 човека. Направете достояние това на по-голяма част от вашите партньори. Нека бъдем по-голяма група. Това, разбира се, винаги води до по-добри емоции. Тогава, когато човек говори по по-добра аудитория, винаги е по-емоциониран, по-добре се представя. Така че това зависи единствено и само от всички нас.
от всеки един от вас. И така, благодаря ви. Радвам се, че бяхме заедно още един път. Пожелавам ви прекрасни събота и неделя. И ще се чуем, ще говорим отново в следващата седмица. По ваше желание ще възобновим редовното правене на презентации, редовните обучения. Просто бях спрял да ги правя, защото нямаше посещаемост. Както разбирате, никой не иска да говори пред празна зала или пред двама човека. Така че аз ви благодаря, пак казвам, за последно тази вечер. Желая ви много успехи, много радости, най-вече много усмивки и ви чакам следващата седмица на голямата ни отворена презентация с гост госпожа Ружа Игнатова. Желая ви приятна вечер и прекрасни почивни дни. До нови срещи!